тя виж какви стъпки знаят, ти да ги можеш те. Браво! Ай, сега ще научиш нещо много. Петач малко, петач. Какво искаш? Бирай си. Ти играе много хубаво, обаче, много кеф. Тя има право с хореография. Да. Да. Дай, брат. Гледай ти как играе, учи се. Учи се от кака. Всеки ден танцуваме вкъщи с нея двете. Браво! И системата е. Браво, нали ти е? Много красиво играеш. Браво! Браво на момиченците. По-малко. Ще какво прави ти, бе? Дига чашата, вата, кое оставиш?